Скъпи гости, дойде пролетта. Улиците се изпълниха с веселата глъч на децата. Много родители придружават децата си до училище, за да ги предпазят от грозящата опасност, идваща от моторните превозни средства. Но има хиляди деца, които идват до училище сами. Моторният транспорт, наред с предимствата, които днес за човечеството, е свързан с неприятни моменти за хиляди семейства. През последните години нарасна броя на жертвите, сред които има и деца. Ние, децата, трябва да знаем правилата за общото движение и да ги спазваме. На безопасното движение прощаваме нашето тържество, не пресичай на червено. Спазвате ли правилата? Всеки ден по тротуара. Даваме се светофари с очи предупреждава. Пълно е с полиплатното и внимавайте, защото пешеходни дребни грешки струва цял живот човешки. Улица се преминава, като много се внимава, и то само на пресечка на пешеходната пътечка. Спрете на тротуара, погледнете светофара, щом зелен сигнал подава, всеки бързо да минава. Спокойно крачи тук човекът, защото е с предимство на пешеходната пътека. Между коли, като порой и като майка тя те пази, когато си я уважил, на нея няма да те сгази мотор или автомобил. По асфалтирания път колите весело летят, край пътят на железен крак стои на стража пътен знак и сякаш казва: моля, моля, пътувайте по моята воля. Задължителен за всеки пешеходец и водач. Колкото и да се забързан за пазар или за мач, спират за минутка с устремения си ход, винаги през знака стоп. Виждам знак за магазин, тук подава се бензин, ще налеем и сега, път не чака за това. Много работа ни чака и за това ще сложим знака "Пътят е в ремонт". Помнете и по други пътища монете. Ресторант наблизо има, тъй сме гладни, аз и Мимо. Любихме се за час, кучето и зайко тръгнаха след нас. Явно право движение, няма друго разрешение. Викарам градинката малка, аз и пучим с тогава.
Ние идем отдалече да починем, казвам вече. Виждам някакъв чакай, не унивай тук, отивай. Най-после ще спя спокойно, знак правата за движение, паркират като несъмнение и само до нарушение. Две барели пазят влака да не го прегази. Знакът казва, тук се спри и се двака преди. Ние знаците предупредителни, забранителни и задължителни указателни. Винаги сме ви признателни, що ни срещате с уважение всеки ден. И зачитате режима за движение, който от нас установен. Ние ви обещаваме сполука. Ежедневно да ви защитавам от случайна автополука.